факти колелото. Че тия деца го направили минала бързо. Супер. 20 лица. Да, минава. Да. Така, абсолютно. Всичко ще може. Особено тук по-отгоре. Някакви грижи. Аз почвам да го пуцам, Почвай. Ще внимавам обаче. Все пак да ни запа много скоростно колело. Предизвиквата да прави. Трябва да се внимава. Предизвиквата на голяма скорост. Чай само си избърши очилата, че нищо не. Ами той аз махнах моите, защото видях, че там че се уходето прееба малко. Владя, удавай ги. Километри on the zone. Обаче си има такива малко хард елементи тук там. В смисъл да говоря за тия локви поднасят. О, има. Нали човек ако се засилиш, ако има пръчки, малко... Всички мъчки, мене много ме е страх от пръчки. Да, аз днеска... Това ми е направо. Просто знам, че много малко е нужно да те изхвърли. Да. Аз днеска забих някъде. Чувствах сигурност малко това и бяха, но не бяха много добре. Абе, истината е, че много са намалели. Намалели са, да. Просто драстично. Аз мисля, че нещо не съм достигнал. Ние се чакаме да има, нали, защото сме свикнали. Ние сме винаги в... Да, даже би сложил голяма гума. Да ти кажа, прича служите. Като стая на омачка надолу. Те и тройката. Просто явно дъждовете са ги... Просто са ги събрали в терен. Тази година време ще върши работата, както да казвам. Тази е нормална е. Нали, не е пълно с пръчка. Да. Значи не мога да повярвам, това сега на едно съвършило. Ама нямаше. Ама виж пък големи дървета има дети. На запада, стари. Да. Нормално. Те сега новата депресия, че мисли, че ще новото. Да, много зле. Много зле работа. И тук даже има на това. Не мога и толкова да се оплача и за нагоре. Да. Можеше да е много по-зле. Абсолютно. Все пак. Не, ма спасява, че 27. По-лесно пък, малко колело, по-лесно го върте пак нагоре. Компенсира малко. Аз забелязах. Ама съм решил от по-такова. Да. Ето на 29 повече. 29 на нещо на 30, айде. И месеца да кажа, Да. Това маха. Ами... Ако ще е мекица, ще е по-агресивна. Ами да, значи и мекица, да. Ама пак...
140, ама пък тук ако тръгнеш на трип с 140, Не. мале човек на тези бариери, са нали всички няма да е лесно, искам да кажа, не съм консервативен на това.